точно 11 години след приемането си в Европейския съюз, на 1 януари 2018 за 6 месеца България пое председателството на Съвета на Евросъюза. Заедно с Европейския парламент и Европейската комисия, това е една от трите основни институции на общността. Общност без граници от 28 страни с население от повече от 500 милиона души и кауза, в чиято основа са единството и солидарността. За България, една от най-младите членки на Съюза, председателството беше уникална мисия. За първи път страната попадна в центъра на европейската политика. Отдавна не е имало такъв момент, смятам, който да ни обедини с една позитивна кауза за всички. Тя беше надпартийна, успяхме да я запазим в голямата си степен наистина аполитична, да имаме подкрепата на всички в българския парламент, за което им благодаря, и така да успеем това да е една обединяваща кауза. След присъединяването нямаше друга такава. Като председател на Европейския съвет, България, освен че председателства всички съвети в различните политики, също така и представлява Европейския съвет, например във външната политика, в редица формати, международни форуми и срещи, но председателството предлага дневния ред и важните според председателството законодателни досиета, които, например, трябва да вървят с приоритет. Споменахте за проблеми в Европейския съюз между изтока и запада. Какви предизвикателства виждате по време на европейското председателство на България? Има много предизвикателства. Проблеми с Брекзита, търси се нов компромис по мигрантската политика, реформата на еврозоната, но има и по-дълбоки проблеми с увеличаващото се разделение вътре в Европейския съюз. Има различни концепции за солидарност, основно що се отнася до мигрантската политика, но не само. Имаме и разлики в доходите, имаме огромни нива на безработица в някои от източните държави и много ниски доходи. Европейският съюз не може да работи в това състояние. Аз мисля, че темата за Западните Балкани е най-интересната за нас, като в полза на добросъседството и, ако може, с нашия опит да помогнем. Председателството е шофьорското място на Европейския съюз. Някои страни, включително моята, Унгария, са казвали, че истински са започнали да стават членове на Европейския съюз и са започнали да разбират как работи той, едва когато са изпълнявали председателските си задължения. Уважаеми дами и господа, моля, станете за химна на Република България. А сега, уважаеми дами и господа, за мен е изключителна чест и удоволствие да поканя на сцената нашите официални гости. Откриването беше безспорно най-емоционалната част, бих казала. Тя е емоционална за нас като българи, когато сцената в Народния театър, председателят Туск заговори на български. Отечество любезно, как хубаво си ти. Тези думи на Иван Вазов, че то име носи този театър, улатвят духа на днешното празненство при всеки поглед нови, по нови красоти. Тази мисъл ме спътства днес като председател на Европейския съвет и като поляк, защото като поляк аз добре разбирам колко много работа, кураж и решимост ви е струвало на вас, българите, да постигнете тези европейски успехи за вашето отечество.
България е страна, към която изпитвам специални чувства, към народа и към културата и към Шопската и Луканката. Вашето председателство се случва в критично важен момент, когато Европейския съюз трябва да представи няколко инициативи за нашите граждани и да оформи бъдещето на нашия съюз. Съединението прави силата. Девизът на България беше избран за девиз на първото българско председателство на съвета. Затова в идните 6 месеца заедно ние трябва да поемем много предизвикателства и да подготвим Европа за бъдещето. В едно съм убеден. Когато проблемите засягат всички ни, ключът е в реализма и солидарните усилия. За да пребъде Европа, ни трябват разбираема реч, опростени процедури, взаимно доверие, ново самочувствие и надмогване на егоизм. И това, че днес сме заедно и президента, и вице-президента, и председателите на парламентарните групи. Имаме 6 месеца да положиме усилия не само за България. Защото да, от една страна ние трябва да бъдем безпристрастен модератор в преговорите. Но в същото време трябва да направим така, че и за всеки българин да остане усещането, че Европейския съюз прави нещо и за него. Европа утре ще бъде такава, каквато я направим днес. А днес Европа се нуждае от повече сигурност, стабилност и солидарност. Четири са нашите приоритети на нашето председателство. Бъдещето на Европа и младите хора като основен приоритет. Европейската перспектива и свързаност на Западните Балкани. Сигурна и стабилна Европа. Дигиталната икономика и уменията нужни за бъдещето, което има и пряко и важно значение за целия вътрешен пазар. 11 години минаха от вашето присъединяване. Прочетохме и 11 доклада на Европейската комисия по темата корупция. България все още е страната с най-много корупция в Европейския съюз. Това е жалко. Има мерки, насочени срещу корупцията. Много от тях обаче са контрапродуктивни и неефикасни. Специално искам да отговоря на зелените, защото аз самия съм зелен човек. Опазването на българската природа е, мисля, в огромна степен защитена от нашето правителство. Корупция има навсякъде, ние водим огромна битка. Страната ни е пряк на вдъхновение. Напълно успяхме да обърнем имидж. Когато дойдоха на място, и то не веднъж някои министри, а и държавните глави бяха в България и не само, над 25 000 делегати посетиха страната ни, корено се промени всъщност разбирането за България и това е видно. Ние имаме под 5% всъщност вече негативни заглавия за България. Историята на България е толкова стара, че понякога и ние самите я забравяме. Все пак се появяваме на картата преди повече от 13 века. Когато пристигнах в България през януари за първи път след много години, видях колко много се е променила. Това, което видях, беше ангажираност от страна на много хора, които работят за председателството, както и на политици. Видях, разбира се, и ограниченията на една страна, която има трудни проблеми с жизнения стандарт, с развитието и така нататък. Но смятам, че председателството помогна на България да стане по-видима на картата на Европейския съюз. За 6 месеца председателство с посредничеството и усилията на България в различна степен са придвижени 120 европейски проектозакона, така наречените досиета. Някои вече са в Европейския парламент, други са приети със съгласие в съвета.
За числата стоят преговори на различни нива и дълги заседания понякога до рано сутринта. Къде по четирите приоритета на българското председателство е постигнат най-голям успех и къде бяха най-големите предизвикателства? Ще започна наистина с младите и социалната политика и бъдещето на Европа, защото това ни е и първия приоритет. За младите хора, Европейския корпус за солидарност, инициативата за възможността за чиракуването, увеличението на бюджета за Еразъм, приетата платформа Europass, а именно електронната платформа, по която младите хора, които си търсят работа, да я подават по един по-улеснен начин онлайн. Всички отчитат като огромен успех, именно като част от социалния стълб, темата за командированите работници и това, което постигнахме за равните права. Това бяха денонощни, буквално денонощни усилия на целия екип. И всъщност България успя да приключи по време на нейното председателство това досие, без да премине нито една от червените линии, и транспортните работници бяха изключени от тази директива, това, което България искаше да постигне в началото. Това беше една от топ новините в цяла Европа за това, че българското председателство и страхотната работа, която са свършили в Министерството на труда и социалната политика и заместник министерството на България. Дебата за бюджета, независимо, че беше през май месец публикуван, ние проведохме серия от дебати още преди той да бъде публикуван, именно с цел да го насочим и да гарантираме, че три от основните неща ще бъдат взети предвид. Едното е да няма противопоставяне между традиционните политики, каквато е кохезионната, селскостопанската политика и новите предизвикателства. Второто беше да имаме все пак достатъчно пари за външните граници. И не на последно място, новия бюджет и за образование, и иновации, и за дигиталния дневен ред, и въобще за цифрова Европа като тема. Commissioner, can I have a few questions? С удоволствие съм тук да дискутирам нашата финансова политика. Основната тема е колко да внасят страните членки в бюджета, каква сума пари те искат да внесат. Ние предлагаме 1,1 на 100 и тогава ще имаме спокойствие. Ако вноската бъде 1%, ще имаме големи проблеми. И изключително, да не кажа, може би най-важният съвет, който провеждаме тук за нашето председателство, защото кохезионната политика е и най-важната политика за свързаността на Европа. Даже няма да говоря в случая и за България. Всичко добро, което сме направили в последните години за над 20 милиарда лева, сме го направили по тези програми. Трябва да затворим празнината, отворена от Великобритания. Ще губим около 13-14 милиарда евро на година или 84 милиарда за 7 години и трябва да намерим баланс между познатите задачи и новите предизвикателства. Няма наистина да е лесна дебата, но мисля, че с разговори, с преговори, с диалог ще намерим начин да постигнем съгласие по бюджета. Но в България ще има почти с 2 милиарда повече пари. 1,7-8 милиарда почти повече, по специално говоря, когато говорим за кохезионната политика. Днес е един добър ден за дигитална Европа, след като беше постигнато политическо споразумение за европейски код за електронни комуникации. Имам и други добри новини. Започваме нов етап в историята на европейския бюджет, защото за първи път в европейския бюджет ще има програма, която да засили водещата роля на Европа в дигиталната трансформация. Това е важно за нашата икономика и общество. Програмата Дигитална Европа ще бъде за добро на всички европейски граждани. Бюджетът е от 9,2 милиарда евро. Смятам, че постигнахме много като продължение на усилията на естонско председателство. Това е цифрова Европа, дигиталната трансформация и
В тази посока екип работеше много усилено за защита на личните данни. Това е тема, която особено покрай казуса с Фейсбук беше изключително важна. Киберсигурност е изключително, бих казала, много-много важно досие, по което България направи съществен напредък, защото ако искаш да следеш на дигитален пазар, не се трябва да се пазиш, защото си много по-лесно уязвим. Жан-Клод Юнкер, като си говорихме, казах, като сни във Вашингтон и кажи, че си забравил личната карта да видиш или паспорта, дали ще пуснат. Гарантирам, че няма го пуснат. А в Европа може да влезе всеки и ние не само му казваме добре дошъл, ами почваме да се грижиме за него. И то измерение на милиарди, десетки милиарди евро. Нашето предложение продължава да бъде в тази посока, така както България си е затворила границите и се минава само през контролно-пропускателни пунктове. Това трябва да направят всички европейски държави, а тези, които са в центъра на Европа и нямат такива външни граници, да подпомогат финансово тези, които... И изобщо не визирам тук България, особено Италия. Испания, Гърция. Трябва на хората в Европа да им гарантираме, че този процес ще бъде овладян. Нямаме повече време за губене. Не е само реформата на Дъблинския регламент. Трябват повече действия в областта на връщането и реадмисията, презаселването на мигранти и охраната на нашите външни граници. Трябва да работим много, много здраво. Според нас европейската миграционна политика не е успешна. Според нас, за да е успешна тя, първо трябва да защитим външните граници на Европейския съюз. И след това можем да обсъждаме политиката за миграция и убежище. Най-трудно, това беше нещо, което очаквахме в началото, може би, е наистина напредъка по новата политика за убежище, така наречените Дъблински регламент. Това беше голямо предизвикателство и имаше през цялото време наистина линии, които трудно беше постигнати. Трудно беше изобщо да се постигне съгласие, защото бяха абсолютно различни. Като външна граница, например, ние, няма как да приемем и да се съгласиме, че трябва да поемем ние цялата тежест. От друга страна, съм съгласна с държавите, които казват, че ние всичките усилия трябва да положим да опазим външните си граници. И да правим разлика между беженец, човек, който бяга от войната, спасява живота си, и незаконен мигрант. Европа и светът са насочили поглед към България в този момент. Доналд Туск, Жан-Клод Юнкер, Бойко Борисов и турският президент Реджеп Тайип Ердоган седнаха на една маса. Това е първата среща на върха Турция-Европейски съюз от 10 месеца. 10 месеца белязани от много събития, които обтегнаха отношенията между Турция и редица европейски държави. Тести и за Турция, и за Европейския съюз. Нелека, тежка историческа среща. Едно от най-важните събития в рамките на българското председателство на Европейския съюз. Поздравиха българския премиер за това, че Емост ни се организира тази среща с идеята да се изчистят различията. Турция, знаете, освен че е кандидат за член от много, много години, имаме също така и споразумение за трогодини от най-важните търговски партньори, изключително важен партньор по отношение на миграцията и на беженската вълна, също така и по отношение на сигурността и тероризма, борбата с тероризма. Европа е в момент, в който, разбира се, има своите трудности, но кой къде няма трудности и предизвикателства. Независимо от това, че има различни мнения и не винаги съгласие по определени теми, когато трябва да се защити все пак глобално интереса на Европа, виждам единството, готовността и желанието да се търси единната позиция на Европа и на лидерите. И го казвам с убеденост, защото имах честта от първо лице да присъствам и да слушам дебата на лидерите на неформалната среща на 28-те в София.
три бяха темите тук. Цифрова Европа, търговските отношения с САЩ в резултат на решението на Тръмп за налагането на тарифите за алуминия и стоманата и излизането на от ядрено споразумение с Иран. Всичко, което ще дискутираме, има глобални измерения. Не се съмнявам, че в новата глобална игра Европа или ще бъде един от основните играчи, или ще бъде пешка. Това е единствената реална алтернатива. Това може би беше най-емоционалният момент лично за мен, защото всичките 28 лидери бяха в София. Всичките балкански лидери на 6 балкански държави бяха в София. Да има такова събитие за първи път от 15 години, отблокиране наистина на процеса и на перспективата през страните от Западни Балкани, беше наистина много емоционален момент. Благодаря, Бойко, благодаря, прелестна България. Току-що приключихме една много плодотворна среща на върха Европейски съюз Западни Балкани. Твърде дълго време измина от предишната подобна среща в Солун преди 15 години. Ето защо решихме да се срещнем отново след 2 години в Хърватия. Това е най-добрият пример, че интеграцията на Западните Балкани е сред най-важните приоритети за Европейския съюз. Никой не помни имената. Помнат думата България като успешно председателство. Вие видяхте на първия ред преди малко да си стискат ръцете президента Вучич, президента Тачи, да подписват 6 президента договори, интерконектори. Нещо, което само преди години беше дори невъзможно да си го представим. В наш интерес е и е наша отговорност да свържем Западните Балкани с Европейския съюз. Това ще ни помогне да изградим европейски суверенитет. Но това не може да стане за сметка на единството на Европейския съюз. Не би било сериозно да започнем процес на разширяване без каквито и да било условия. Тук днес ставаше дума преди всичко за свързаността и сътрудничеството с европейската подкрепа. Инфраструктурните проекти сега бележат значителен напредък. От собствен опит знам, че когато хората имат възможност за срещи помежду си, напрежението спада. Затова вярваме, че е необходим бърз прогрес. За Балканите вече се говори по различен начин. Те не само са високо в дневния ред, общо европейския дневен ред, но след декларацията от София и Софийския дневен ред ние имаме конкретен пакет с проекти, с конкретно финансиране, изключени меморандуми за тяхната реализация и поетапно продължаваме сключването на нови и нови, за да може свързаността, дали е транспортна, дали е дигитална, дали е образователна, да е този процес, който ще направи необратим всъщност, необратима тази инициатива и този процес по интеграция. Исторически ден за Гърция и Македония. Двете страни подписаха споразумението за името на Македония. Така Атина и Скопие сложиха край на 27-годишния спор за името на страната. Това прави Европа по-мирна, по-обединена и открива пътя на целите Балкани да живеят в различна атмосфера. Наистина се надявам и вярвам, че това ще бъде вдъхновение за мнозина в региона да вземат смели решения, както и за цяла Европа. Това, с което според мен ще бъдем запомним, отблокирането на процеса за Западни Балкани и даване на тласък за европейската перспектива. Много усилия положихме и много подкрепа дадахме за Република Македония, за Република Албания да започнат преговори. Също така Сърбия и Черна гора ще отворят още глави по време на българското председателство. Босна и Херцеговина дадаха отговорите на въпросника по време на българското председателство. Така че процесът за мен е, със сигурност няма да приключи с българското председателство и това беше нашата цел. По време на председателството не сме видели големи скандали или силни негативни реакции, което от една страна е добре. В миналото сме виждали и противоположни примери. От друга страна, това не е едно от най-зрелищните председателства. Но по принцип смятам, че ние трябва да оценяваме председателствата повече по резултатите, по законодателните предложения.
Нашия бюджет беше от премерените бюджети, би го казал. Общо за председателството сумата е около 156 милиона, които са разпределени в три категории. За самото председателство като такова са около 60 милиона. Останалите са за сигурност 12 милиона и около 80 са за ремонтите. Благодарение на БНТ, които са като основен бродкастър на българското председателство, имахме изключително добро отразяване. Получихме много висока оценка от екипа на съвета в Брюксел и от партниращата институция Europe by Satellite, от които зависеше всъщност работата на БНТ, беше решаваща, за да могат те да излъчват за всички държави. При толкова много кризи, оптимист или песимист е за бъдещето на Европа? Не. Аз съм твърдо убеден европеец. На възраст съм, за да говоря от това, че зная какво е било преди, а какво е сега. Аз съм оптимист, аз съм убеден европеец. Оптимист за това, че европейският съюз ще става все по-силен, все по-интегриран. Аз не съм федералист. Не вярвам в обединени европейски нации. Но аз съм за силен съюз на силни национални държави. Това, което трябва да направи, по мое мнение, Европа, освен да сме заедно, да сме обединени, което е първата предпоставка за успех. Когато прилагаме политики, е да мислим как точно това ще помогне или ще засегне всеки един европейски гражданин, да сме по-близо. Не случайна беше и разходката по моста на влюбените между канцлера Меркел, президента Макрон и Тереза Мей. Беше избран момент, това беше именно отново да покаже, че Европа, независимо Брекзит, предизвикателствата, когато трябва да покаже единство и сила, ще го направи.